Здравейте хора, аз съм Red Hicks и започваме с House of Slendrina, една страшна игричка, дами и господа. И така, да започваме. Не знам колко е страшна игричката, за първи път я играя, но е много време. Много често съм я виждал, но няма да играя на максимален звук, защото е прекалено силно. И така, започваме. Ще пробвам с Easy, за да видя колко е страшничка. Не ми се играе, защото малко ме страх, ама се са. Това го правим за вас. Така. Това какво е? Охо, това ми е мапа. Екстра. А това какво е? 8. Значи трябва да се събере 8. 8, ама... 8, не знам си какво трябва да се бъде. Какво е това, какви с тия хлебарки? Вау, мога да отварям. Какъв е той отзад мене? Той даже не се чува като ходи. Заби ми телефон. Майка ти де! Извинявам се, драги зрители. О, намерих една част. Това за мен не е easy, а ми изкарва просто акъла. Твърде е грозна и това нейно грозно лице ме изкарва къла. Вижте, то е толкова гличното нейното ли... Стига си ми пускал този звук, защото е сега зад мене. Или тази страна. Не знам, просто си хода напред и отварям всяка врата. Само телефона ми да спи. Не! Урод, мръсен. Да не си у вас. Само, че тия бележки са толкова странни, че аз не мога въобще да преценя къде са и... Вижте графиката. Изпуснах си телефона. Спокойно, отново съм в играта. Добре, че като тръгвах да го изпускам, си въртнах и това. Са той от мръсен, също ще му види. Аре бе, тук е Red Hicks. Тръснем два тупаника и си падаш на земята. Чувам я, че зад мене. Просто разбрах кога е, ма мерси, поне си намерих бележка. Вмаза ги тия. В този коридор и какво това там? Ключ? Вау, ключа блести от 30 метра, вата. Тичай, това ако му е най-бързото. What? Това беше супер далече, седях, тръгнах 2 крачки към нея. Какъв е той урод зад мене? Не! Ох, майко! О, ес! Той урод мръсен ме опаши, сигурно какво има тук? Това как ме погледна, бе? Да чи се не види... Стига си ми излизало, бе! Да не си у вас!
Ключе. То ключ май го нямаше. Или аз съм много слаб. Машинки. Каква ще има? Това въобще не ми изкара къла. Защото... Не знам. Много съм мъжествен. Стига, бе! Махам се от тази проклета умряла стая. И стига с тази тъпа дън музика. Имам 2 ключа и още не съм ги използвал. Така, дано да си ги имам в мене. О, без мазета. Сега ще е зад мене. Или пред мене, да знам. Какво беше тук? Аз имам ключ. Абе. Чакай, че така не е удобно да се играе. Ако не се обръщам... Абе, я да си играя като хората. Там има ли нещо? Сега, ако се обърнат, ще е зад мене. Драги зрители, пригответе си гащички. Ох, навънка светеше някакъв самолет и... Къв си ти, бе? Къв си ти? Извинявам се. Просто там ми изкарва къла. Как е на 40 000 места едновременно? Добре, бе, какви са тия празни стаи, бе? И какво беше това? Ключ ли? Защо ми се предвиждат разни неща? А тия защо не ги отворих по-рано? Вау, ключ. Абе. Отворих вратата без да пипам. Заклевам се. Въобще не съм... Удът мръсен. Нема ме убиеш. Представям си на хард. Сигурно ще има повече бележки и много повече се появява. Но не се плашим лесно. Какви вицове да справям само. Ма щом бележките не са и в стаите... Урод мръсен, казах ти нещо. Какви са тия книжки тук, бе? За вратата. Ала-бала. Тук бях. Каква тази врата сега? Връщам се пак, все едно почвам от начало. Тото урото мръсен. Добре, това въобще не го пипам, стига си ми излизало. Този часовник ме побърка. Какво да, ходи ли или се телепортна? Къде сте се? Отваря, аре дай ми една бележка, бе. За какво ги отключвам тия празни стаи? Защо ми се превиждат разни неща? И защо ми е толкова неудобно да игра? Ако ми е по-бърз сензитива, само штракбата и ми изчезва. А това ми е само първата игра и намерих 5 бележки. Това е само защото е изи пизи. Урод мръсен. Верно, че има и втория етаж, бе. Тук, значи, трябва са трите. Използвах си последния ключ. Да ми изкара къла. Това ли беше?
нищо. Там не, нищо. Това долу въгъла до вратата ми прилича като бележка, но е просто размазано петно. Айде, появяй се ми по-бързо, ма. Да, гати мастера. Добре, че тия ключове светят в тъмното. Не мога ли да взема от 3 км? Добре, че ми звука не е на най-силното, защото нямаше да може да се спи. Аре с тия, кой го ста тия неща така? О, ес. Сега е зад мен. Знаех си. То беше очевидно. Напрегнато ми е. Остават ми само... Какъв е то урод, бе? Паячето малко, сладко и добричко. Какъв е то кенеф? И там нещо червено светеше до 30. Знаем. Ама тази все едно, че ме чува. Yes! Още една. Машинки. Аре, появи ми се са, бе. Пикла. Там да не се напика в гащичките. Според мен събирам бележките. Машинки, това е последната врата. Използвам ключа. Много ми е напрегнато. Цел. Ей, Пико мръсна. Аре, появяй ми се. Целя съм настръхнал машини. Бягай с 300. Седе си у вас. Целя съм настръхнал. Все едно съм си у нас. Тичай, сине, докато си млад. И не се обръщай никога назад. Тичкай, сине. Тичкай ти. Без да устаряваш, защото ми се спи. Пеем си аз. Пикла мръсна тъпа. Умряла. Да ти пикам на веждите, да ти пикам. Целя съм настръхнал. Искам да си ходя. Моля ти се. Бягай от мене. Защото не ми дръме. Просто няма да се обръщам повече назад и няма да се плаша. Направо ще изплаша. Тичам тук с 300. Да ти се не ви... Ох, колко резко се обърнах. Това бата се чува все едно, че като тангва. Какъв е то кросбол? What the fuck? Взех го. Ела ми, ма, искаш и ти пръснем са тиквата с кросбол. Какво беше това? Еми хора по него. Пак какво стане? И стига с тази драматична музика. Тук са 2 врати. Това не е честно. Все пажини. Какво е това? Куфърче. Вау! Слендрина, Слендърмен и бабичката. Тъч. Какво става? Защо не мога да движа? Какво става? Да ги мръсни. На снимката бехте по-грозни. Това ли беше? Сърцето ми тупка вече. Да, ент. Ох, машинки. Това беше краят. Искам да ви кажа, много се напрегнах с тази игричка. Може всички да си свалите безплатно от Google Play. Halls of Slendrina. Къщата на Слендрина, така. Супер напрегната и страшна игричка. Еволата. Ако ви е харесал лайк, ако не ви е харесал дизлайк.
И абонирайте се за мен, ако ви харесвам. И бъла от мен.